Предстои да видим как ще се представят участниците от групата при квартал Поляните с ръководител Атанас Тодоров. Групата при квартал Поляните има за цел да съхрани, популяризира и да остави трайна следа в развитието на станчинарските игри, в българската култура и традиции. Групата е участвала на множество фестивали в Симитли, Петрич, Разлог, Раковски, Момин Проход, Мелник, Република Северна Македония и Гърция и развитие.